Идеята хрумна съвсем спонтанно, за да решихме да направим нещо интересно за Нощта на музеите, защото ние всяка година я посещаваме като зрители. Беше ни просто интересно да направим нещо, което да бъдем участници в нощта и другите хора да бъдат зрители на нашето събитие. И затова участвахме в отворената покана на Open Arts фондацията, която беше одобрена, харесаха я и съответно оттам нататък започнахме работа по изнамирането на автобус. Беше много трудно, това беше най-трудното нещо, всъщност без автобус нямаше как да се случи. Имахме доста перипетии, през доста места минахме, но в крайна сметка завърши добре, така че това е най-важното. Първоначалната идея беше да бъде тролейбус, защото по улица Отец Паисий се е движил първият тролейбус в Пловдив, а тук точно зад нас е топлоизпарителната станция, която си пачка и до днеска. И затова беше така концепцията просто. Мой дел са повечето неща, заедно с Чавдар и всичките ми приятели. Вие колко сте? Ние сме Студио 8,5, не е формална организация, не е юридическо лице. Тя е една идея моя, която осъществявам благодарение на всичките тези приятели, които помагат. Сме много хора, архитекти, инженери, дизайнери, художници. До тук сигурно над 40-50 човека са помогнали с нещо и продължават да помагат по този автобус. Така че Студио 8,5 сме всички. В Пловдив има доста хубава библиотека, Иван Вазов, с много читални и така нататък, но лично при моите почитания не е била пълна, особено с млади хора. И това няма да замени обществените, големите библиотеки в града, това просто целта да събуди интерес към четенето и да по някакъв начин да накара хората да четат. А също и защо не да четат в градския транспорт, както сме ходили в чужбина, навсякъде виждаме хората, дори за 5 минути те си качват и четат книга, нещо, което в България все по-рядко се случва. Основната позиция на всички щендери за книги ще бъде покрай прозорците, които са от лявата част на рейса към токоизправителната станция. Те прозорци няма да бъдат брандирани отвън, налепени с някакви фолия. И те ще осъществяват преградата към естествената светлина, която е задължително да се направи. Но виждате, вече е взет макета за пода, тавана ще бъде тапициран в плат. Колко книги ще има общо? С щендерите, които за сега сме проектирали, някъде към 300 книги се трябва да съберат, 300-400 книги. И смятаме тук отзад да има една маса, която ще бъде поне 1,50 м радиус кръгла, въртяща се, която могат да сядат, да четат, да рисуват, да мацат, каквото си искат. Ще бъде направено така, че да се сменя после отгоре и пак смятам, че за най-малките ще бъде много интересно. А на каква тематика ще бъдат книгите? Ами, надяваме се на всякаква тематика, защото тя няма да бъде някаква специализирана библиотека. По-скоро ще има малко книги, но от всичко. И то надяваме се, най-доброто, което е в момента на пазара. Ние лично много четем и много се интересуваме от тези неща. Така че ще се постараем да подберем книгите, не да сложим всичко, което намерим. Имаше идея, нали, всеки да донесе нещо от себе си, което също ще се случи, но ще се опитаме да има повече нови книги, за да идват хората, защото иначе няма да е интересно. Всеки да вижда книгите, които ги има вкъщи.